Набързо ще ви покажа моите неща, защото нямам памет и не знам защо. Това е гостенката ми Мерлин. Дай ми калкулатора. Той е тук. Да. Това е първото нещо. Свети върти, вентилатор. Стоп, ти го Елза, Анна, по-точно. Елза, Анна и Олаф. И с бомбон. И бомбонки. И свети. Сладко ламорче, лилаво, черно и нещо си. Ще ви покажа този албум в ревюто за него. Ама много е красива момичето. Това е друго. Зелено. Това е такова нещо. Но то не е мое, така че го остави. Да, знам. Много го обожавам. Но го остави. Има и още едно. Но го остави, казах. Тук са снимките. Тук си държа ученически неща и червила. Гланцове. И червила. Гланцове! Червила. Добре. Добре, гланцове. И един сенджир. Да ви покажа набързо, розов. Защо набързо? Защото нямам памет. Бързо, ма, отвори го. Не мога. Такъв чат просто. Каквато е. Стоп! Ето го, тъмно розов. Онзи си желяваме така. Къде ми е Покер Попс? Не знам. Ето го Покер Попс. Розов гланц отново. Ние му казваме гланцове, червило. Гланц и L'Oreal гланц с много странна четка. Наистина много странно. Баче е много и луда е четката. Тефтерче. Много яка. Отначало съм си написала името дизайнерско. 3 пъти за щастие. Да. Оле, мир. Стоп, Гумичка се маха. Стоп, да снимаме. Имам и още едно. С черна гумичка и розово сърце. За това имам и същото, само че няма смисъл да го показвам, защото е абсолютно същото. И пада паметта, зато и бързо ги показваме. И ти. Това го показах. Lumеч. Това ще ми стиката, които тази кутия ще я декорирам и ще взема неща от Кика. Да, кикето. Защо бързаш? Много бързаш. Защо бързаш? Много бързаш. Това беше всичко от нас.